Ναι! Ναι! Βάλε! Ναι! Ναι! Έτσι, ναι. Πόσοι σου έρθει! Ναι! Μογαλέτα από μόλα κάτσα πριμπέρες, δεν μη κούπεις εδώ κιλό! Τι ρε! Πριστολή! Πριστολή ρε βέτσι, σηκώσεις πριν ρίμητε! А те също ядат? Излез! Мамо... Излез! Гладен съм! Довиждане! Тръгвай си! Евгений, ти притесняваш ли се какво ще се случи след 31 юли? Не. Някой друг притеснен ли е какво ще се случи след 31 юли? Да. Всички други. Какво искаш ти сега? Ти свърши скетча. Само Емо Трифонов, вашия роднина знае какво ще правиме след 31-ви и днеска ни каза, така че сме спокойни. Престани, Лигльо. Да. Отивам, баба те чака, че ще правя труде. Айде! Какво си облечен отдолу? С какво си облечен отдолу? Отдолу? Отдолу, да. С старите килоти. Махай се. А тук са без зрители. Сутен, без сутен. Махай се! Защото ги ползвам да не се удава. Махай се! Ти не дай да се излиш от там с тази сексия! Казах ти какво да правиш! Махай се от там! Излизай, сега го мъчи! Не ви викам, излизайте! На 31-ви от тук ли ще излезе? Махай за себе! Свършваме. Другия път. Да, да, да. Славиш! Няма Славиш! Охи, Славиш! Няма Охи! Охи! Няма Охи! Иска да кажа още много. Ние свършихме с кралицата. Не може повече. Не искам с вас. Искам да спрем. Чакай, само да ти няма кажа. Чакай, чакай. Чакай да ти кажа. Да спрем. Сега всички при рибите отиваме. Искам да свършим. Кралицата, това е ненормално. Ние свършихме с кралицата. Разбрах, свършваме. Чакай, Слави! Искам, стоп! Не! Няма! С кралицата свършихме едновременно! Стига бе, каза го 6 пъти! Ама едновременно свършил ли си с кралицата? Чакай, чакай да му кажа, Слави! Какво? Ти си най-добрия водещ! Не! Ти си феноменомено! Падах актьорите! Падах актьорите! Стига бе! Тръгвай си! Стига бе! Няма! Не съм бе, не съм бе! Няма! Дай ми го. Няма. Дай ми няма. Го. Дай ми го. Не, си го наля тук. Махни се, бе! Махни се! Тръгвай си!